Здравейте, здравейте! Вие сте с най-интересното следобедно ток-шоу, споделено с Кали. Ако излезете на улицата и се огледате, ще установите, че повече от застрахователните офиси са единствено салоните за красота. Може би затова много хора, щом останат без работа, решават, че като завършат един курс по фризьорство или козметика, много лесно ще си намерят ново поприще. Днес ще говорим дали наистина е така. Моят първи гост е мой много близък човек, най-добрата ми приятелка, личната ми фризьорка, Ели! Hello, Helen! How are you? Заповядай! О, Ели. Така. Видя ли какъв анонс направихме? Наистина ли сте повече от застрахователните офиси? Повече сме си, да ти кажа. Даже май сте повече и от тези бакалийките, където... И от тях сме повече, да. Добре, ти посещавала ли си някога смисъл така, чисто за да провериш конкуренцията, някой друг салон? Е така да влезеш от любопитство, да видиш какво предлага? Не съм го правила. Може би за съжаление или не знам, но... Не, що не си го правила? Може би, защото имаш много работа. Да, всъщност и нямаш време. Обаче все пак имаш някакво наблюдение върху това. Имаш ли представа колко е голям едно такова салонче, дето са почти на всеки ъгъл? Да, има салончета, които са по 15 квадрата и на колегите явно са им достатъчно да се това сериозно ли? Вътре. Не сериозно, разбира се. Как ще е сериозно? Как може да се издържа един такъв салон, ако не е твой собствен гараж? Как? Никак. Да, никак и с безумно евтини цени, които подбиват 5 лева подстригване. 3-5, да. 3 лева има подстригване? Да, има 3 лева подстригване, има 20 лева пълна програма, ако мога така да се изразя. Грим, коса, маникюр. Добре, това салон е доста голям, нали? Да. От кога се занимаваш с това? От самото начало? От както си завършила? При мен е много интересно. Моята майка е фризьор и аз буквално израснах в един фризьорски салон. Бях на 10 години, когато тя ме вкара в занаят, ако мога така да се изразя, защото това е занаят. Имахме, понеже аз бях нисичка, мъничка на 10 години, едно дете, и отрязахме, си спомням, едно столче, за да мога да стигам клиентите, и така започнах да й помагам. Как й помагаше? Миеш им косите? Миех им косите, стъпвах на едно столче, за да мога да стигам мивката. Това беше преди много време. Ще вкараме майката в затвора. Няма да я вкараме. Това беше моята мечта, аз израснах в такава среда. А какво завърши? Завърших нещо коренно различно. Хлебни сладкарски изделия не мога да готвя. Не е вярно. Ето сега разбирам защо можеш да правиш кексове, защо непрекъснато се мъчиш да правиш кексове. Аз само се мъча да ми се получава. Добре. А как после, когато започнеш да практикуваш тази професия, не се ли търси някакъв ценз или е необходимо само някакъв курс да се изкара? Търси се. Аз, между другото, бях един от най-младите майстори в България. Човек с диплома, майстор фризьор. На каква година? На колко години беше, като получи първата си квалификация? 2000-та година, преди 13 години. Да. Си била твърде млада? Да, бях твърде млада. Тогава ми беше първото професионално обучение с документ. Колко време протича едно професионално обучение? Цял живот. В нашата сфера цял живот. Но, например, за да добиеш диплома, с която да можеш да отвориш салон, защото мисля, че не е редно да се отваря салон без... Да, не е редно, разбира се. Колко време трябва едно такова първо обучение, да кажем? Нека го наречем. Това, което в момента се предлага на пазара, за 1-2 месеца може да изкараш фризьорски курс и да отвориш веднага фризьорски салон. Добре, според тебе за 1-2 месеца човек може да се научи? Никакъв случай. Може да се научи да мие коса за 2 месеца. Даже и на това не може да се научи. Да, трябва да. Аз знам, че при теб взимаш такива хора, които искат да се занимават и доста дълго време седят зад мивката. Да. При мен един човек, който ще вкарам в екип и ще позволя по-късно да работи с моите клиенти или да държи ножица, ако мога така да се изразя, минава повече от 3 години. Какво ви научават на тези... Значи искам да изясним тези въпроси, за да разберем кое ги кара хората. След това ще стигнем до това какво се печели от тая услуга, колко е непосилен труда. За да мотивира хората да си отварят такива места, заведения. Да, обществени заведения са това, които извършват някаква обществена услуга на всеки ъгъл. Значи за 2 месеца според теб нищо не могат да научат. А същински какво правят в този курс? Учат те как се държи ножица? Учат те как да хванеш ножица, как да разделиш една коса на сектори, което ще ти помага при изсушаване, при постригване и до там. И ти дават един документ и ти казва: честито, ти си фризьор, иди си отвори фризьорски салон. Това е грубо, това е много грубо. Всъщност, аз съм много позитивен човек. Има нещо хубаво в цялата тази работа, че после фризьорите, които имат наистина едно добро ниво,
имаме повече работа, защото се налага да поправим грешката на някой, който е с 2 месеца курс. Ужас. Да. Има ли изгорени коси много? От къдрене, от боядисване, съсипани от подстригване. Неправилна диагностика за 2 месеца. Добре, скъпо ли е оборудването на един фризьорски салон? Зависи. Може да се направи по-евтино, може и по-скъпо. Зависи вече това, което... Колко е минималното, което трябва да имаш, за да имаш един стол? В смисъл само едно работно място, т.е. сам си. Едноличен търговец, отваря си едно салонче 15 квадрата, слагаш си стол, имаш си сешоари, преси, мивка трябва да имаш. Да, но има сушуари от 20 лева и сушуари от 300 Добре, нека едно средно ниво да сложим. Едни 10 000 лева ще стигнат ли да отвориш на салон? Трудно ли се събира клиентела? Да, много трудно. Трудно ли се гради престижен салон? Трудно, да. С много труд, с 24 часа мислене за това как да развиеш този бизнес, как да Какво ти костваше на тебе това да се позиционираш в София и да направиш един сериозен и голям салон? Ако аз трябва да се върна много назад във времето, когато тръгнах и до тук, докъдето в момента съм стигнала, защото аз мисля, че имам още да върва нагоре. Със сигурност. Беше много интересно. Аз не съм срещала трудности. Аз имам много здрав екип, който ми е зад гърба и може би това страшно много ми помага. Колко стола има в твоя салон? 3 стола има в моя салон. Така, задължителният диагностичен? Да. Добре, да тия с малките салончета, дали имат стол за диагностика? Това е едно от изискванията. Тоест, салона не може да функционира, ако няма стол за диагностика. Да, това е много важно място в един салон. Тези с малките салончета, те не знаят какво значи това. Какво е стол за диагностика? Стол, на който клиентът сяда. Аз предимно имам комуникация с моите клиенти, обсъждаме това какво ще направи косата, структура на косъм, това какво позволява косата да направим. Значи тия с малките салончета сигурно ги диагностицират вънка на стълбите или пред салона. Не ти е цъфнала косата, опа. Тази боичка ще свърши работа. Добре, някакви изисквания за материалите, с които работите, има ли по-сериозни? В смисъл от хей? За мен това е много важно. Не лични изисквания, от някакви асоциации за защита на потребителя. Хей следят само и единствено срока на годност на един продукт. Минават ли такива проверки често? Да, при мен много често и аз съм им много благодарна, защото това е супер важно. При нас постоянно имаме проверки. Това може да направи една боя с изтекал срок на косата на един клиент? Или може да не подейства по никакъв начин, или може да направи алергична реакция и да пратиме този въпросния клиент в болница. Това е много опасно. Чувала ли си за такива случаи? Ти си толкова време в бранша. На мен не ми се е случвало. Значи ти си концентрирана само в това, което правиш ти явно. Не те интересува какво се случва около теб. Аз процедирам така. Когато имам нов клиент и не познавам този клиент, задължително правя една такава алергична проба. И така съм много смела. Аз работя много предпазливо. За мен е много важна една безопасност. Има клиенти, които от лак за коса правят алергия. И аз имам така около 30 минути разговор с един нов клиент, докато се запознаем. На този стол за диагностика. На този стол, да. Добре, след рекламите ще ви запозная с един човек, който независимо, че няма 30 години, вече успял в бранша, има собствен салон за красота, както и с най-добрия колорист в София, макар че аз смятам, че най-добрия колорист седи тук до мен, но нека да го видим и този другия. Ето ни отново след рекламите. Днес си говорим за фризьорството и козметиката. При мен е Ели, моята лична фризьорка и най-добра приятелка. А по време на рекламите към нас се присъединиха и собственикът на салон за красота Иван и най-добрия колорист в София Стоян. Който Стоян е... Ти си толкова колоритна личност, така червен си. Трябва да има нещо ярко в силата. Смело название казваш това най-добрия колорист? По принцип да, защото в всяка една сфера нещо да бъде най-добро е малко субективно понятие. Като цяло, защото най-добро трябва да отговаря на нечии критерии. Най-добро означава, че трябва не само да отговаря на нечии критерии, а пък да си проучил и целият пазар. По принцип, да. А ти познаваш ли Хелън? С нея се познаваме, така да кажем, че имаме общи познати, понеже ние фризьорите сме малко като секта и винаги се познаваме един друг покрай някой или покрай нещо, покрай обучение, покрай семинар. Със сигурност. Много добра колорист. Със сигурност, значи човек, който има желание, има хъс за работа, винаги има на къде да се развива, още повече, когато аз изслушах нейната история, която е започнала на 10 години. Значи по принцип занаят се краде, той не се учи.
говорейки, аз понеже чух и вашия предварителен разговор, нали, за фризьорските курсове за 2 месеца, ако се научиш да миеш коси, пак е добре. Камо ли говорейки, нали, за колористика, за подстригване. Според мен за 2 месеца не можеш да се научиш да настройваш кранчето на чешмата толкова ли студен, защото във всички фризьорски салони непрекъснато се променя тази вода. Има и друго нещо. За 2 месеца, ако се научиш да не миеш грима на девойката, когато и махаш боята, пак е добре. Това е много важно. Защото при нас понякога идват хора, които бързат. Примерно били са някъде на професионален грим, имат някакъв повод, бързат и когато ги измиеш някъде до тук, не е много приятно. Нали, съответно. Има едни такива приспособления, пластмасови, деца лепът като козирка, сещате ли се? Да. Има, да. Добре, а ти какъв си? Ти си колорист, фризьор, как се казваше? Защо знам, че фризьорската професия се разделя на... Там в България са всичко в едно. Всички, да. Знам, че в света и в чужбина нещата... Всичко трябва да е по-отделно. Един бойдисва, един къдри, един стриже, един прави прически. Ти къде си най-добър според теб? Къде се чувстваш най-сигурен е правилният? Най-сигурен се чувствам точно в колористиката и като цяло аз обичам цялостната визия на един човек. Като почнем от грим, вече прическите, цвета, облеклото, нали, с което излиза. Завърших моден дизайн. От малък се занимавам с коси. Обичам страшно много да се занимавам с това нещо. Да пипаш на хората тиквите. Адски много. Като застана зад мивката, отзад направо не знам къде се намирам. Представяш, някои хора го намират това за срамна работа. Изобщо не е срамна. Понеже да се доближим първо до темата и след това ще влезем още по-детайлно. В какъв салон работиш ти? Аз работя в един, мога да кажа, добре изглеждащ салон, отговаряш на модерните изисквания, голям, като за българските критерии говорим. Какво ще рече? Точно това ще кажа. Салон е някъде около 50 квадрата, което на фона на... Колко работни места има? Като цяло имаме 2 работни фризьорски места, имаме отделен кът, в който се провеждат съответно разговори с клиентите предварителни и така нататък. Място за диагностика. Има отделен кът, който е отделен специално за маникюр, отделно помещение, което е за педикюр, отделно помещение, което е за измиване. Което не прилича на салон на всеки крайпътен нагло. По принцип, да. В България, за съжаление, все още се срещат. Има едни салони много симпатични, които като влезеш, виждаш едно мръсно стъкло и едни хубави сини пристилки закачени навсякъде и вадят ти един гребен, който някога може би е бил някакъв цвят, по който има останало едно беличко зацапано от лак за коса от пяно, защото той служи за подстригване, за топиране, за приглаждане и така нататък. В който вече там не е много сигурно какво получаваш. Фалират ли тия салончета? И да, и не. Някои от тях още ги има на пазара. Какво продължават да функционират според тебе? На базата на това, че хората гледат където им е най-близко, там да има. Виж, тя каза цена, самата локация при тях е много важна. Има и друго нещо. Българите все още нямаме културата на клиента, в която и да е сфера. Не само в нашата, ами в много други сфери. Добре, защо това е фризьорските услуги? Защото сега малко брутално ще прозвучи, защото и клиентите ни са ефтини в голяма част от случаите, изключвайки една част от обществото, защото ние в момента и тя е в София, и ние сме в София, ние говорим за един голям град. Но нека да погледнем, примерно, един малко по-мъничък град, средностатистически с 10 000, 15 000 човека. Да, по темата перфектно мога да ти обясня. Там конкуренцията е страшна. Имаме салон в Асеновград. Аз съм по принцип от Асеновград. Салона ни е с 15 фризьора. Супер. Поддържаме много голяма част от клиентите. Това е супер. Това е човек, който е успял в един такъв град. Но там има едно друго нещо. Ние там няма голям поминък за обществото. И голяма част, за съжаление... Салона ни и там е много скъп. Да, това е хубаво, защото по принцип не в 100% от случаите, но в голяма част от случаите качество-цена няма как да получиш много високо качество на изключително ниска цена. Това е... Има го другия вариант, да получиш изключително ниско качество на изключително висока цена, съответно. Добре, салона, в който ти работиш, колко е голям? Колко работни места? Към 90 квадрата, 2 фризьорски места, отделно има стая, която е маникюристката, педикюра отделно, козметика. Задължително ли в един салон трябва да присъстват и тези другите услуги?
Да, според мен да. Ти реално ако погледнато... салон, в който има едно работно място, само ще отидем пострият една каска от тия старите, дето скафандър, да съм внимателна към такъв тип. Ами по принцип, хората днес вече всички много бързат. Да. Всеки има работа, всеки има ангажименти, лични, професионални. И е много по-удобно, докато ти правят косата, да ти направят ногтите евентуално или нещо друго. Така човек печели време. А и другото, което е хубаво, човек да посещава място, на което... Ако мога да ми изкубат и краката, докато ми правят ногтите отдолу, да се заваре тази скоба, да ми дръпне крачетата, много добре, ще но понеже супер време. Ти с твоята професия знаеш, че има случаи, в които супер много бързаш, имаш половин час, в който трябва да си в завършен вид. И това е единствения вариант. Няма как да отидеш, ако фризьорът ти е в единия край на София, маникюристката в другия. Няма как да ги съчетаеш най-малко. Смяташ ли, че предоставянето на комплексна услуга и бързината на извършването на услугата те прави по-конкурентно способен? Да, определено. Добре, аз тогава пак питам, що работят тогава тия малките салончета? По принцип... Ами точно заради локацията. Има хора, които могат да си позволят въпросната услуга да се извършва с повече пари, повече финанси. Добре, българин е толкова ли невзискателен клиент? Аз мисля, че българите са големи. Напротив, българите са много взискателни клиенти. Еми, като ходите Всичко е като 50 на 50. пазът. Значи Похарчваш повече пари? Богати хора. Трябва да дават повече пари за големи. Значи, българите имаме едно много интересно качество, че обичаме да си вършим нещата сами. Сами се ремонтираме, сами се боядисваме и сами се оправяме. И след това отиваме някой да ни оправи, което освен, че ни излиза двойно по-скъпо минимум, ни излиза двойно по-сложно и двойно по-вредно. Ние се лекуваме сами, съответно ние правим всичко сами, защото ние сме професори. Подстригваме се, подстригваме се, другото, което имаме много интересна култура на клиента, защото много хора считат, че минавайки покрай един салон, този салон работи единствено и само за тях и от никакъв, който влезе, ти си дължен веднага да ги вземеш. Само тяхното време е важно. Ами, ако си многоръката шива, успяваш, нали? Ако имаш вариант да се клонираш. Запознайте се. Запознайте се с мен. Но е много трудно. Защото нашите услуги изискват освен внимание и техническо време. При нас има много психология. Добре, не може ли да се направи според вас някаква такава? Защо не направите една асоциация, едно сдружение на фризьорите в България, които, нали, предполагам, че и ти имаш много квалификации, смисъл дипломи на семинари ли се казват? Ами не само всякакви обучения, семинари, да. В която асоциация да не допускате появата на такива непрофесионални салончета и... Невъзможно е. Защо да е невъзможно? Както във всеки друг бранш. Ама точно, значи... Това отсяване има ли го на всичките браншове? Хубаво е да се започне. Ами това го почне кризата. По принцип кризата отсява много хубаво, както започнаха да умират сайтовете за колективното пазаруване, където се предлага една услуга, която всъщност не получаваш точно нея, ами някакъв много ефтина налог на тая услуга, така да кажем. Което коментирахте по-рано всъщност. Криза в нашата сфера няма как да има, защото и във война хората се постригват. Така че това с кризата... Сами в България. В България може мисълта ми, че просто много от салоните, които са изключително некачествени, един по един започват да се отсяват. Приятели, много ми е интересно дали един няколко седмичен курс е достатъчен, за да може човек да се нарече фризьор, макар че вече разбрах от моите кости, че това е абсурдно. Или пък козметика, още по-зле да ми пипа лицето. Затова съм поканила двама преподаватели от професионална гимназия по фризьорство и козметика. Това са Боряна Валева и Стоил Стоилов. О, много се радвам, че сте ми на гости. Заповядайте. Заповядайте, здравейте, заповядайте. Там ли ще седнеш? Добре, не, той си там, щом там ти харесва. Не, там. Добре. Вие сте... Преподавател по козметика. Преподавател по козметика, а вие? По фризьорство съм преподавател. Нека да започнем с него, макар че дамите имат предимство, за да можем да вържем разговора. Преподавате? Фризьорство. В професионална гимназия по фризьорство и козметика. Така. Колко време е обучението там? Ами 4 години, след 8 клас до 12 с бал образуващи оценки. Няма изпит за входно ниво. И продължава 4 години, като практическото обучение започва от 10 клас. В 9 клас се учат само общообразователни предмети и теоретично 2 специални.
материалознание и хигиена на фризьорството. Така. И като започнат практика, започват да работят върху глави на хора или върху кукленски някакви? Първия срок започваме първоначално върху глави изкуствени, нали? Да. С коса, естествена. След това една на друга се правят и постепенно започваме да... Добре, кой въведе тия обеми, да ви питам? Тия. От училището ли излязаха или откъде? Тия. Да коткат телевизори в главата. Ние така работим доста добре, но чак да въвеждаме модни тенденции, не бих казал. Учите ги на основни похвати в фризьорството? Да, даваме им основата, но имаме и предмет съвременни тенденции в фризьорство и ЗИП, задължително избираема подготовка, в която им даваме новости, които ние намираме по допълнителен начин. Няма ги в учебниците. По принцип няма структуриран учебник. Какви практики следвате? В смисъл, казвате, имаме един предмет по модни тенденции. Аз мисля, че голяма част от обучението трябва да е ориентирано. Ние имаме технология на специалността. Това е теоретичната част. Така. Учите ли ги да боядисват, казвам? Разбира се. Да кадрят? Всичко, абсолютно всичко. И този материал от 8 клас до 12 и от всичките предмети 4 специални, години. да, се комбинира накрая в 2 държавни изпита по фризьорство и по козметика. Нали, също. Има ли успешни имена излезли от такова? Да, разбира се. Има много известни, които дори наши ученици, мои ученици, още в 11 клас, преди да са завършили, започват да помагат в различни салони, последствие отварят собствени и скарват повече пари, отколкото получавам аз като тях. Не, със сигурност преподавател сте все пак. Нали не очаквате? Казвам ви по повод за реализацията. Да, тези салони, които те са отворили, нали не са от тези крайпътни, те сериозни салони? Сериозни салони. Тези, които отварят салони, поне аз, които знам, са по-хубави салони. С поне 3 места работни, с козметика комбинирана и така нататък. Защото те в 11 клас изучават козметика и теоретично, и практично. Това е част от обучението в това училище? Да. Нашата специалност... Защото отваряйки един фризьорски салон, вътре трябва да има и козметик. И маникюр, и педикюр. Това, което споделиха нашите практици. Да. Така, и вие на какво ги учите тези хора? Това не е ли? Не съдържа ли малко медицина това? Много престижна и модерна професия. Козметиката. Много хора се ориентират към нея. С тази разлика, че при нас обучението е много силно. Силно какво ще рече? Обучаваме ги на всичките видове кожи. Анатомия. Заболявания дерматологични, които те трябва да познават. И на това продукти, медикаменти. Продукти, козметични средства. Просто децата са запознати, нашите ученици, с цялата програма и могат съвсем спокойно да започнат един собствен бизнес. Смятате ли, че излизат добри карти от вас? Не карти, а кадри от вашия... Определено мога да кажа да. Тоест, спокойно хората могат да се доверят на хора с професионално... Съвсем спокойно, защото нашите деца непрекъснато ходят на стаж. В 11-ти клас ходят на стаж. Имахме програма, по която фризьорите отидоха в Испания на обучение. По Леонардо да Винчи, да. Козметиците отидоха в Испания, фризьорите в Италия. Научиха много нови работи, които започнахме да ги практикуваме в училище. Децата ходят, както ви казах, непрекъснато на стаж и има отзиви. Говоря за козметиката, много добри. Мои ученици откриха много хубави, големи салони. Говоря само за големи. Само по козметика? Не. Комбинирано. С фризьори, с маникюр и педикюр. Масажи на тяло и така. Добре, сега към вас е пак въпрос. Ми извинявайте за секунда, само ще ви пренебрегна. Понеже досега си с такива хора, които се занимават и имат такива салони, например, моята най-добра приятелка или има голям хубав салон, коментирахме преди вие да влезете, че се специализират в боядисване, в къдрене и в подстригване. При вас има ли ги като сектори на обучение? Да, учебната ни програма е обща за цяла България, всички професионални гимназии. Значи в
провинцията, в другите градове имат в училищата по моден дизайн, имат една паралелка фризьорство и една козметика и те учат по същата програма. Всички Тоест това, което ти завършил, моден дизайн. Да, аз имах ученичка, на която бях класен ръководител, дето се премести от училище по дървообработване в 10-ти клас дойде с приравнителни изпити и тя ми е една от тези, които има собствен салон и той е доста хубав поради проста причина, че тя стажуваше дълго време в хубав салон, и разбира се, има финансова възможност. Сигурно си направила сама и мебелите, що ме учила да обработване. Не знам, но тази трансформация показва, че освен практичното обучение и занаята, трябва да се наблегне и на това, че фризьорството е изкуство, т.е. на тези, които се реализират успешно. Изкуство определено. Аз съм виждала фризьор, който просто те постригва и фризьор, който набляга творчеството. Направо е много артистичен. Всички процедури, значи по принцип беше разделено фризьорството на мъжко и дамско, не толкова на благисване и на постригване. Това не бях го засегнала. Имаше един момент, в който искаха да върнат, както е било преди много години, да се учат отделно. Защото аз съм завършил 97 година същото училище. Момент, позволи ми само да питам професионалистите, различно ли е мъжкото и дамско? Да, различно е, много различно. Мъжкото постригване е много специфично постригване. И не го може всеки? Не го може всеки. И имахме момент, в който искаха да върнат тази система на разделеното, защото аз съм учил бръснаров фризьорство, беше тогава. Мъжкото се нарича бръснарство, защото после Хей забрани бръснането, заради спин епидемията в световен мащаб. И заради непохватността на някой. Може би и за това. Така се получи, че имахме една или две учебни години без мъжко да се изучава. Тоест не излизаха кадри от нашето училище по учещи, обучавани на мъжко фризьорство, абсолютно на нищо. Пък то си е сложно. Да, и се възстановиха след това нещата. Даже понеже ти си завършил моден дизайн, това правенето на мъжка прическа ми се струва доста сложно нещо, така ли? За мен е по-сложно. Защото разполагаш с по-малко средства. Да, нямаш толкова много материал. А пак ако клиентът ти е като колегата ти си го закъсвал. Всъщност новите модни тенденции не изискват умението на кой знае какви специалности да пострижеш един мъж, так повечето хора с гола глава. Дай сега да си поговорим за модните тенденции. Ами кажи, ясно е, че те в малките салончета не са запознати много с модните тенденции. Там се знае още шик, сосон, сешуари. Това е там, до там също нещата. Какви са модните тенденции за 2013 при жените като цвят, после ваше ви питам, като дължина на косата? Цвета вече всички го знаят. Орландо. Орландо? Блум? И Анджелина Джоли? Дай нещо повече. Това е комбиниране на няколко цвята, от по-тъмно към по-светло. Вече върховете са по-светли, краищата на косата трябва да са по-светли. Има много техники, които можеш да ги засегнеш, за да направиш това нещо. Как постигате, например, бодисването на по-светли краища и по-тъмни корени? Това вече се плаща. Добре. Тук въпрос е да попитам, скъпи ли са курсовете навън, на които се явявате? А различен ли е похвата на тези, които ви обучават отвън, от тези, които ви обучават в България? Различен е. Да. Добре, защо не въведете иновации в училището като обучение? Защо трябва да ходят хората навън да се специализират, а не ползват услугите на нашите учители, включително и вие? Много е трудно. Какво поставя пречки пред това да се... Значи първо трябва да се вземе разрешение от Министерството на образованието. Да се промени цялата програма, което става много бавно. Тромаво. Модно. И никой не му се занимава, като взима 400 лева заплата и си вика, за какво да го правя? Да, точно така. Уморени ще от системата. За съжаление. И затова вместо тези пари да влизат в държавната хазна, те отиват в бюджета на друга държава, където ходят всичките тези хора да се обучават. Преди години училището се казваше Видал Сасун. Това е доста така известен фризьор. Той, за съжаление, почина. Българин? Не. Видал Сасун е не чух името за това.
И има такава академия с неговото име в Лондон. Да. И най-големите фризьори, въобще всички, които държат на някакво реноме... Трябва да отидат там. Те ходят задължително там. Това е като висше образование. То не е продължителност на висше образование, е просто един спецкурс, така да го наречем, за постригванията главно, защото Видал Сасун е известен точно с тази постригването с сон. Техниката на постригване. Нали знаете, учител? Техниката на постригване с сон и това са геометричните постригвания. Благодарение на тази техника може да се получи всяко едно постригване. Независимо как косата се разделя на сектори, изправяйки всеки кичур прямо главата под различни ъгли, отрязването до различни дължини, се получават различни форми, комбинирайки ги се получават абсолютно всички постригвания и в мъжкото, и в дамското. И имаше ти ми направи като Рубиков главата нещо. Така, цак, подреждане. Ами, стара се. Аз знаеш какви геометрични фигури мога ти докарам, ако взема една нощ. Направо ще се изненадаш какви способности имам. Без да те разделям, без нищо. Геометрични фигури говорим. Подмушкване метод. Чувал ли си? От геометрични фигури имам предвид, че... Разбирам те прекрасно, опитвам се малко да разведря разговор, в смисъл да направя малко по-забавно. И тогава имаше предложение да се създаде нашето училище да работи на обменни начала с този... И успяхте ли да доведете? Не. Беше тогава на английска делегация. Посланника беше, делегация си викам шика и каза, аз не се занимавам как да се занимаваме с вас тук? Така, да, и затова ние работим с наличното оборудване, с наличните възможности, но разбира се, аз поне прилагам и интерактивни методи на обучение. Добре, що не се създадете, сега ще ви питам вас една комисия, която да има, или има ли такава, вие знаете ли, те поне не знаят, която да има да е оторизирана да съблюдава за компетенцията на тези хора, които отварят салони на всеки край пътен ъгъл? Значи комисия има. Ето. Но тя спи. Ние специално не можем да стигнем до тази комисия. Това за фризьорите, доколкото знам, Вени има такава фондация, която е образувала при нас Даниела Спасова, но просто учениците не могат да стигнат до там. За мен най-важното е един салон, който се отваря, да не се отваря, говоря за козметичните салони. Човек, който е изкарал 3-месечен курс. Какво е 3-месечен курс? Да не говорим, че аз съм чела в интернет месечен курс козметика. Какво значи това? Еми, аз също мога да стискам пъпки. В смисъл... Техниката е много голяма. Знам, аз имам една пъпка, тук пак, чакай, че сина ми, той си е във всяко предаване. Има една тук пъпка, не мога да изкарам. Път така. За всяко нещо си има техника. Плюс това, освен почистването, както ние казваме на комедоните, там има и масажи лечебни, които се правят, и дърсонвализация. При едно неправилно почистване на лицето може да нанесат огромни щети на кожата. Не огромни, а просто можем да вкараме човек и в болница. Ако той е значи не трябва да говорим само за фризьорство, трябва да говорим за алергичен към някой продукт. А салони много. Салони много наистина. Точно за това говоря за тази комисия. Добре, рекламната индустрия дава работа на много фризьори и гримьори. След рекламите ще видим дали завършилите професионалната гимназия по фризьорство и козметика виждат перспектива в тази сфера. Здравейте, днес си говорим за фризьорството и козметиката. При мен са собственикът на салон за красота Иван, най-добрия колорист в София Стоян, както и двама преподаватели от професионалната гимназия по фризьорство и козметика Боряна и Стоил. По време на рекламите към нас се присъединиха Илона и Ванеса, които тази година завършват професионалното си образование в тази сфера. Разбира се, боговете в бранша не ги споменаваме, защото те са витално. Тук става просто за моята най-добра приятелка, или шегувам се. Така, говорим си за това, защо, как, кое е най-добро, има ли комисии за съблюдаване на правилността на изпълнението на тази професия. И вече при нас тези млади момичета, така го стискаш този микрофон с огромното желание да ми споделиш, какво научи ти в тази гимназия?
Аз учих много полезни работи от нашите преподаватели. Те ми дадоха основата. А сега се подмазваш тук да те завърши ли? Не съм още. Ясна е работата. После като отидеш да работиш някъде, ще има ли? Така ме научиха. Какво да направя сега? Те на нищо не ме научиха, или? Няма да е така. Ще правят нещата така, както Сложно е в ли? салона. За козметик се обучаваш, така ли? Сложно ли? Сложно е. Сложно, Смяташ ли, че за един месец можеш да се научиш на нещо? Не. Съвсем не, нали? Не. Само на терминология. Ние 4 години се учиме и не е сигурно дали напълно сме научени всичко, защото винаги може да се допълваме от нови работи. И практика много. практика страшно. Но сега спокойно смело можеш да застанеш над лицето на някоя дама и да знаеш какво трябва да правиш и как да го направиш, така че да не я направиш за резил. Преди това трябва да й пипнеш кожата, да видиш как да установиш суха, мазна. Си отвориш ли собствен салон? Да. Искам да се развия. На ъгъла, на блока? Няма да на ъгъла, но където имам възможност, бих се направила. Добре, нали знаеш, че за отварянето на един голям салон, сега тези тримата тук ще ти кажат достатъчно ли ти е само знание или трябва много практика преди това за някой друг. Я кажете, как е по-добре? Може би най-добре е първо да почнем от системата на обучение, понеже в България всички имаме кой курс, кой завършил нещо и отиваме в салон и сме малко като в небрана лозе. Да научиш. За съжаление, според мен тя утре ще отвори там 15 квадрата и... Както се прави в чужбина, както тя каза, се прави в нейния салон. Отиваш в един салон и започваш да свикваш ти с салона и салона с тебе. Сработва се с клиентите, Смяташ да го направиш това, нали? Всеки салон има свой собствен облик клиенти. Обикновено подобното привлича подобно, ако хората вътре персонала са готини. Положителни такива са им клиентите. Според мен не е само това, само човекът е готин и хората много гледат и хигиената, по която се работи. Това е задължително. Това дори... Не го коментираме това дори с хигиената, особено във вашата сфера. Вие знаете ли, че, момичета, аз бях в едно предаване и за моята прическа се гриеше една изключителна фризьорка. Деси се казва, която няма собствен салон. Тя работи в голям престижен столичен салон и няма намерение да отваря собствен салон, печели добри пари, има си името и... Що всички искат да отваря? Направата на един салон не е толкова лесно, колкото изглежда отстрани. И парите, които влизат в един салон, не са парите, които остават на края на месеца за този фризьор. Ясно. Или за този салон. Нещата са много различни. Това е много интересно, да. Всъщност тази Деси, за която аз говоря, си е направила много добра сметка. Ходи, бачка си прибира чиста печалба. Да, защо трябва да плаща данъци, защо трябва да плаща найем, защо трябва да плаща ток, консумативи, защо трябва да се грижи за цялото това нещо, защо трябва да не спи вечер, ако утре евентуално няма работа, тя как ще си покрие всички тия разходи. Я кажи колко козметички минаха през това? Доста козметици минаха през моя салон и не се получават неща. А защо се тръгнаха? Сами си тръгват? Сами си тръгват, да. Има друго нещо. В нашия бранш много хора мислят, че отивайки някъде в един салон, който евентуално е име, от самото им влизане с вратата и с 6 месеца напред те няма да имат свободни часове. Аз съм работил в един изключително голям салон, който се водеше име в определената нашата сфера. Мога да кажа, че когато нашата козметичка дойде на работа, тя първите 6 месеца се запознаваше с клиентите и тогава, може би, имаше по 1 час на ден или по 2 за някакви супер елементарни неща, като почистване на вежди, евентуално или махане на мустачки или нещо от сорта. Вече трябваше време хората да свикнат с нея, тя да свикне за да с тях, за да й се доверят. Това е всъщност най-трудната част от това. Не, хубаво е и те подкрепям в това, че искаш да се развиваш, но трябва да извървиш дълъг път преди това. На мен ми е пределно ясно, че трябва да извърва много дълъг път, както ще се пробвам в този салон, като не става в другия. Ще има много повече практика, много повече. Няма ли да се изнервиш, ако те държат отмивката в 2 години? Ще се изнервя, но... А всъщност не, ти си за козметик, извинявай. Да, то там има свързано също с мивката, защото всички прибори, всички гъби, както се казва за почистване, те също се мият, те също се почистват всеки един апарат. Просто без хигиената в козметиката специално няма как да стане. Дай сега тебе малко с фризьорството да те... Кой те буди са? Лело ми. А Леля ти с какво се занимава? Фризьорка. От колко време? 25 години. Има собствен салон? Да. На ъгъла на блока? Не. Тук съм ви събрала само с голями и елитни салони. Добре, а Леля ти е най-добра в бодисването, в постригването? Не знаеш? Не мога да кажа точно. А защо се довери на Леля си?
Защото и е Леля, как, защо? Леля ми, ако ме направи на дарма дам главата. Отиваш в друг салон да те оправят. Не, окей. Искаш да започнеш... Ти 12 клас ли си? Да. Успя ли, чувстваш ли се сигурна сега да вземеш наличата и да... Ето, аз съм Кали, идвам при теб да ме подстрижеш, ще ме пострижеш ли? До голяма степен се чувствам сигурна в себе си, защото и на много фестивали и на състезания съм ходила от училището, които се организират 2 пъти в годината. Тоест голяма практическа дейност има зад гърба си. Мисля, Като ученик говорим. Не. Да, за професионалист не говорим, защото това са дълги години работа и усъвършенстване на всяко едно нещо. Така, и ако аз седна при тебе, как ще чувстваш по-комфортно? Първо да ми измиеш главата, известно време да ми миеш главата и след това да ме пострижеш или искаш направо да ме пострижеш? Колко? Първо трябва да ви измия главата. Не, защо? Има такива похвати стригане на сухо. Да, то зависи вече как желая. Учите ли на такива похвати? Не. Не! Аз не уча моите ученици на такива. Да не постригват на сухо? На сухо се постригва, когато е за състезателна прическа, когато трябва бързина или когато се премахват увредени краища на неподдържана коса, но постригването се извършва изцяло на мокра коса. Кой каза? Според технологията на Видал Сассон, техниката Сассон е така. Този англичанин, за който? Да, и аз постригвам еднакво добре и на суха, и на мокра коса, но в никакъв случай не е намазна, защото това са просто неприятни неща. Добре, нашия разговор върви към финала, ми се иска така един професионален апел към зрителите и към хората, които са тръгнали да си отварят фризьорски салони, да не го правят. В смисъл, вашите финални думи? Да подбират салоните, в които ходят и да не се доверяват на всеки, защото аз имам от различни салони, които идват при мен за корекция. Независимо, че там са дали много пари, пък ние в училището работим на по-ниски цени, защото... А вие и постригвате? Да, аз имам за... Всичко правим, абсолютно всичко. Аз съм си създал даже... Плочки лепите ли? Не, създал съм си клиентел, която ме търси мен. Главно постригванията съм много така съм и страст. Тоест да не се доверяваме на всяко крайпътно салонче. Абсолютно, Какви са критериите, по които трябва да се водим? Сега ще питам хората, които са собственици на салони. Слушам. Критериите, по които трябва да се водим, посещавайки един салон. Основно. Няма да коментираме хигиената. Второто, като цяло, материалната база, според мен. И кадъра, който реално теб ще те... Отношението на... Да, може да се каже. Понеже сте много хора, няма да може да се изкажете. Всичките, кой говорил, кой казал, какво казал, това е. Аз ще ви кажа само, че когато влезете в един фризьорски салон, трябва да бъдете посрещнати с усмивка, трябва винаги да намерят време да ви обслужат и от начина, по който фризьорът движи ръцете си и убедеността, с която подхожда към вас, можете да съдите за качеството на услугата, която ще ви предложат. Разбира се, апаратурата, с която ви обслужват, също трябва да бъде на ниво, защото това има огромно значение за това как ще излезете от салона, като избухнал бойлер или като една много добре изглеждаща дама или мъж. Това беше всичко за днес. От мен и моите гости. Желая ви прекрасен усмихнат ден и чакам да споделяте вашите лични истории на нашите редакционни телефони и на имейла на нашето предаване. Благодаря ви. Хубав ден!